поздрави от бабата Миха. Поздравява малкия принц Михаил, неговите родители и всички гости. И 50 точки за оркестъра от щастливата баба. Най-щастливата баба, за нейния хубав си, да е жив и здрав, за внучето, за Михаил и за всички гости. Машина! Дай!
живи и здрави! Сама Сенески. Ек, дуй, три, ща, цак! Сърцето е бабако вило! Айде, бабо! Е мамако да, е бабако да! Я шаба Сене! Стоян Машина! Кайка си ти фамилия тук е? Ти тайфа си, те, Жанес!